Здрасти, какво ста, геймърманяци? Добре дошли в World Play Games. Аз съм Люб Бойс. Вие сте с един от най-добрите гейминг канали за супер и мега-яките игри. Гледам какво става в Brawl Stars. Цяло играта е много за мен. Тъпаме от няколко дни на видео. Що само нещо подаръци. Нита. Поли. Те обаче на всичките обичаха на кубан. Е, да. Супер. Още. Направи ги. Направи ги само. Бонус. Супер, хвали бяха бонус.
Малко ли са? Малко ли са? Малко ли са? Yeah!
Дихаме ли пак? Дихаме. Hello, hello, hello!
that is my name, Botany's my game. Скачат в интернет. Ай. Ей, това забравя. Ай, пише се по-файно, пише се от глупости. Ей. Жалки викни. Пип-пип. Пуп-чек. Не, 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 не
два. Един не. Два маска. Още бил. Още бил. Няма да се ще мишок сложим.
Поко! Оста Поко! Пак ще ги пълна пълна пъка. Но всъщност не е много пълна. Трябва да гръбна. А, не е много да гръбна, защото... Гръбна, как е? Има едно броя. Поко! Това е съм дъче. Първо става, но специално съм дъч човечка. Буквално супер съм дъч там. Ай, е, това ще не съм. Още един е, още едно броя. Колт. Ха! Разбиха ги. Честно. Това супер, само подарък съм иска. Само някакъв много долари, съм дъчка, хачка, хачка, всички това пара. Сега аз пълнам още един маняк. Ако ви харесва, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала, за получателите, за това, което ще включа. И така, до скоро. Adios!